Здравейте, вие гледате Активни Варници, аз съм Николай Танчев, а днес ще ви срещнем с Георги Костов. Георги Костов е сред големите организатори на информационни платформи във Варна. Той инициира обществени срещи, дискусии, форуми, европроекти, председател на Сдружение Непознатите и се застъпва за културно-историческото ни наследство, а също за опазване на източници на духовност и родна идентичност. Казваме здравейте на господин Костов и искаме да знаем какви културно-духовни паметници ще ни представите в скоро време. Здравейте, господин Танчев. Във връзка с културно-историческото наследство на Варна, в медията преценихме, че е добре да направим едно предаване или по-скоро така публичен блог, който ще ни срещне с различни варненци, които ще представят непознатата Варна или места и събития от Варна, за които е много малко сме чували. Предстои в този месец да бъде пуснато това предаване. Разказва се за различни точки, Аязмута, извори, други културно-исторически места или моменти, които са случили в нашия град. Надявам се да бъде интересно за всички в града предаването непознатата Варна. Вие сте, освен това, и граждански активен, но с критично мислене към местните управници. А според вас, какви трябва да са ценностите сред тези наши управници? Ами основното, което е като ценност, е, че не трябва да виждат развитието на града в черно-бяла светлина. Разбира се, има много проблеми, които трябва да бъдат решени и много предизвикателства, които предстоят пред местната управа. И за решаването и най-добрият път към всички е разбирателството, компетентността и критичното мислене и не даването на доверие без правилни, добри позиции, без информираност, фактология. Това, че някой добре изглежда и е достатъчно добре е прият обществено, не означава, че той можеш да разбираш и знаеш как да се решат определени проблеми. Напротив, колкото повече критично мислене има в нас като общество, толкова повече решенията, които ще бъдат предприети и взети, толкова по-дълготраен ефект ще имат и по-добри ще са за всички нас. Вие идентифицирате някакви несправедливости ли? Идентифицирам, че модела на управление е Коцев, който почна след модела на управление Портник, от който така имаше голямо обществено недоволство, не успява да доведе до едно обединение в града и до една посока на развитие, която всички ние гражданите желаем. Напротив, виждаме, че новата администрация вижда всичко в черно-бяло и че има добри и лоши. Добри и лоши няма, когато трябва да се взимат решения. А основната работа на една власт е да взима решения. Добри или лоши, те трябва да се взимат своевременно. Това е много по-важно, отколкото да не бъдат взети решения, които всички ние очакваме. И ние виждаме, че автобуса, който се кара, изостава. Всички не задминават, а ние нямаме почти никакви реални, практични решения. Говорят се основно злоусловни теми. Теми, които искат гражданите да чуят, но не се гледат в бъдеще за развитие на града. Умишлено, според мен лично, теми, които са свързани с инфраструктура, с европейско развитие, с социално развитие, не се поставят на нея ред, защото са политически неизгодни. Тоест, управата в момента казва черно, бяло, добри, лоши. Как вие се борите с тези несправедливости? Ами, за мен тези справедливости първо идват от информационния фейсбук популизъм, който върво се позиционира в момента в местната власт. И аз лично се боря с прагматизъм, с факти, с информация и с обществено мнение, което да не взема отношение, а да показва реалностите и да показва, че това, че някой има власт, не означава, че тя е абсолютно изцяло пълна власт и че този, който има власт, трябва
най-вече да се съобразяват с закона. Разбирам, че имате нещо конкретно предвид, което вие правите, да ни издадете някои детайли от това, което планирате или което са направили до този момент? Ние правим това, което е абсолютно нормално за едно гражданско общество и абсолютно нормално за една медия. Ние задаваме въпроси. Добре, каква е вашата препоръка към тези обаче, които сред гражданите ни са се отказали да се надяват, че може промяна към добро? Които са престанали да се борят до вас в защита на добрите практики? Моята препоръка е, че когато са се отказали, не трябва да искат нищо насреща. Ако искат нещо насреща, трябва да се борят. Това е нормално в всяка една екосистема. Посоката на растеж зависи от борбата, която ние като личности и граждани не трябва да приемем. Но това, че някой има различно мнение от нашето, не значи, че ние трябва да наложим нашето мнение. Напротив, консенсусът, разбирателството е пътя към просперитета. Всичко друго води до безмислени противоборства, които в тези противоборства най-така ощетени остават най-слабите. Как виждате Варна, българите, България след примерно 5 години? Варна, аз винаги съм имал една публична кауза. За мен публичната кауза за Варна е европейско развитие на Варна, което е свързано с добрите европейски практики или публична идентификация на добрите европейски практики чрез политика в тази област и именно политика за идентифициране на проектните, европейските проектни възможности, европейските практики, които да бъдат добре усвоени и реализирани във Варна. За тази цел просто се изисква политическа воля и аз винаги ще се боря и ще продължа да се боря да бъде намерена такава политическа воля, която да покаже, че ние в крайна сметка не сме едно село, а сме европейски град, който заслужава като основна културно-историческа точка в Европа да бъде на своята висота и място. За тази цел просто е необходимо разбирателство в местната общност за конкретни цели. И целта, за която аз лично се боря, е европейските възможности за Варна да се взимат и да се решават от варненци, а не да се диктуват от лобистки фирми от София. Какво е бъдещето на Европа изобщо, според вас? Процесите, които текат в момента в Европейския съюз, са доста бурни и динамични, но видяхме, че прагматизма все пак надделя и крайните фракции не успяха да вземат не успяха да вземат достатъчно власт, която с която да упражнят повече политически натиск. Така че, виждайки програмите, бъдещето на Европа е към една по-консолидирана общност, Европа на нациите и Европа на разума в нациите. И в заключение, една препоръка към други граждански активисти, като вас, хора, които се занимават с медия и с информационно споделяне. Какво бихте ги посъветвали? Често личностно. Да бъдат активни, фактологични и да не се притесняват да казват това, което мислят, защото някой друг мисли нещо друго. Уважаеми зрители, на гости ни бе Георги Костов. Благодаря за вниманието.